Сега ще ви разкажа една история за кой изяде третия самун хляб. Някои от вас може би са чували за нея. Нашият пророк, салалаху алейхи васелям, ни разказва, че имало едно време, когато Иса, алейхи салям, дал пари на един от своите сподвижници и му казал да отиде в града и да купи храна за всички. И човекът взел парите и отишъл до близкия град, купил храна. Нямало много пари и успял да купи само 3 самуна хляб. И бил много гладен. Осъзнал, че има само тези 3 самуна хляб. И така решил да изяде единия самун хляб, само той. И след като се върнал, подал хляба на Иса, алейхи салам, който го попитал кой изяде третия самун хляб. И човекът веднага казал, но имаше само 2 самуна хляб. Иса, алейхи салам, не казал нищо друго и продължили по пътя си. По-късно сподвижниците успели да хванат един елен, после убили елена, после го сготвили и го изяли. Тогава Иса, алейхи салам, станал и помолил Аллах да върне обратно живота на елена. И за по-малко от секунда еленът скочил и избягал. Хората останали изумени. Как този елен, който току-що убихме и го сготвихме и го изядохме, изведнъж просто скача и бяга. И така Иса, алейхи салам, погледнал отново човека, който бе отишъл за хляб и му казал, питам те в името на единствения, който върна живота на този елен. Кой изяде третия самун хляб? И човекът веднага казал, че имало само 2 самуна хляб. Иса, алейхи салам, пак не казал нищо друго и продължили пътя си. Докато вървели, стигнали до една река, която била предошла. Иса, алейхи салам, тогава ги помолил да се хванат за ръката му. И така всички се хванали за ръце с него и успели да прекосят реката, вървейки над нея и стигнали до другия край. И когато стигнали до другия край, хората останали изумени. Как може да бъде това? Иса, алейхи салам, казал на същия човек отново, питам те в името на единствения, който ни даде възможност да прекосим тази река, вървейки над нея, кой изяде третия самун хляб? И човекът веднага казал, имаше само 2 самуна хляб. Иса, алейхи салам, пак не казал нищо друго и продължили пътя си. И така стигнали до една пустиня. И тогава Иса, алейхи салам, взел 3 големи купчини пясък и помолил Аллах да превърне това в злато. Човекът наблюдавал това. Изведнъж купчините пясък станали купчини злато. И тогава казал, 1 купчина е за мен. И погледнал човека и му казал, 1 купчина е за теб, а 3-та купчина ще бъде за този, който е изял третия самун хляб. Човекът бързо отговорил, аз съм този, който изяде третия самун хляб. Иса, алейхи салам, му казал, тогава 3 купчини злато са за теб, но от тук нататък не ни придружавай. На човека не му пукало. Той бил толкова щастлив, че седнал пред новото си богатство и започнал да мечтае за какво ще го използва. Смеял се, бил напълно сам, гледал към богатството си. Внезапно се появили 3 крадци и видели, че този човек седи сам с огромно златно съкровище. Първото, което са направили, било да го убият. После поделили златото помежду си. Всеки един взел 1 от големите купчини злато. После изпратили единия за храна, за да могат да хапнат и да планират бъдещето си. Единият от крадците отишъл в града да купи храна. Но той не взел един от самуните хляб, както предишният човек, а вместо това решил да сложи отров в храната. Когато се върне, другите да я изядат и да умрат, а на него да останат и 3 дяла от златото. Така и направил. Но приятелите му също крояли планове срещу него.
И решили, когато се върне човека, да го атакуват от двете страни и да го убият, а после да си поделят неговия дял от златото. И така, те го убили, когато се върнал, и седнали да се насладят на яденето. И така изяли отровната храна. Минути по-късно и двамата умрели и лежали на земята. Когато Иса алейхиссалам се връщал с подвижниците си, минал от това място и видял бившия си сподвижник, който лежал на земята, както и другите трима крадци, всички били мъртви. И трите купчини злато също стояли на земята. Иса алейхиссалам посочил тях и казал: това е животът на този свят, както казват на арабски аль-хаяту дуния. Това е животът на този свят. И това е, което той ще направи за онези, които се стремят към него и го искат.